Ако все още не сте разбрали, пичове, ако не сте гледали клипа на Боби, нека ви уведома. GG Army проекта стартира и ако се питате какво е това, сега ще обясна. Един вид група съставена от ютубъри, които са там за да споделят идеи един с друг, да се подкрепят, да правят колаборации, и групата, готвито нещо за нея, че не е ангажирана от, нали, никой не задължава никой да прави каквото и да е. С това казано, да разнеся, че нямаме някакъв общ YouTube канал, но бързо да го кажа това, защото някои хора може да се, нали, запитат, ма къде е YouTube канала, брат? Еми не, нямаме, това един вид представлява група във Facebook, където мога да си пишеме разните цигани и лайнащи. Това е много дума. Та на тази група е да махне самия хейт между колегите ми и като цяло да се опитаме да обединим българските геймплей коментатори, за да може да сме по, нали, така, сдружни, подкрепящи се един към друг, защото все пак сме в една сфера и някакси на никой не помага това, че има хейт между нас и като цяло толкова да сме негативни един към друг. Много ще помогнете, ако примерно феновете се опитате да споделите това колкото се може повече. И за тези вас ютубери, които реално се интересуват от проекта и се питат как реално да се запишете за това нещо като цяло, много е просто. Примерно може да пишете или лично съобщение на Боби в YouTube или Facebook страницата му, същото и с мен, само че не на лично в YouTube, защото там не гледам, повечето следа съобщенията ми в Facebook страницата. Тя ми е там в началото на профила. Тия линковете дет никой не ги цъка от начало на банерчето отдясно. И за тези ютубери, които се интересуват от проекта и като цяло какво правим, обаче не искат, нали, Facebook-а им да бъде знаен от цифра хора, мога да ви уверя, че в групата ще има сериозни хора, които не се интересуват от Фейсбука ви като цяло, нали, от личната ви информация, а са просто там, за да имат контакт с вас и, нали, да си вършим там работа. И с това казано, искам да обясня, че търсим хора, които, както казах вече, са сериозни, и хора, които искат да се развият, хора, които примерно имат 3-4-5 хиляди субскрайбера нагоре, и хора, които имат стабилна фен база, която ги подкрепя и правят гледания на клиповете си, а не пичове с Minecraft аватарчета, които, нали, имат 10-15 сабскрайбера и пишат коментари от сърта, ама и аз ще се пробвам, еми не, пичове, нали, сори Pepka99, няма влеж букук! Отново казвам, че това е група, а не гейминг отбор. Група, в която има ютубъри, които се подкрепят, разменят идеи един с друг и така нататък. Вече се повтарям, да, вече разбирате каква е главната идея, бат. И това беше всичко, което исках да кажа. Отново ви напомням, че феновете може да го споделите това с абсолютно всеки, за да има колкото се може повече трафик, нали, за GG Army. Може да споделите моя и на Боби клипа навсякъде, нали, или примерно да го пратите на любима ви ютубър или няма значение какво, ако прецените, че би проявил интерес към това, нали, супер. Така, да, това исках да кажа, сега отивам да си цъкам One Piece, аре, чао, пичове, айде, бай, бай.